разширен от ново преживяване, никога не може да се върне към старите си измерения. Оливър Уендъл Холмс младши. Не тръгвай по утъпкания път, а върви там, където няма пътека и остави следа. Ралф Уолдо Емерсън. Основната идея на авантюриста е, че креативността е процес на открития. Неговият подход е да следва любопитството си, да експериментира и да изследва непознати светове и занимания. Авантюристът възприема креативността като вълнуващо пътешествие в неизвестното. Воден е от любопитство и непрестанно търси нови преживявания, инструменти и изразни средства. За него най-важен е процесът на откриване. Не крайната цел, а самото изследване води до творчески прозрения. Откриването на нови хоризонти стимулира иновациите и поддържа креативността жива. Авантюристите надскачат зоната си на комфорт, водени от любопитство и готовност да приемат новото. Авантюристът казва да на новите преживявания. Той открива непознати дейности, места и идеи, за да обогати своята творческа перспектива. Той експериментира с нови изразни средства. Ако пише, например, опитва да рисува. Ако е музикант, пробва скулптура, тъй като новите идеи често се раждат извън познатото. Авантюристът следва любопитството си. Дори и нещо да не изглежда свързано с основната му работа, той си позволява да го изследва с идеята, че точките ще се навържат по-късно. Той излиза от зоната си на комфорт. Пробва нов стил, жанр или техника, за да открие нови възможности. Авантюристът цени самото пътуване, не само крайната цел. Фокусира се върху откриването и експеримента, вместо да бърза към резултата. Тим Ферис е автор и експериментатор в множество сфери, като продуктивност, учене и оптимизация на начина на живот. Майкъл Полън е писател и журналист, който изследва границите на храната, културата и съзнанието. Освен шахматен вундеркинд, Джош Уейтскин е и майстор на бойните изкуства, който продължава да изучава принципите на учене и саморазвитие. Елизабет Гилбърт е писателка, която смело се впуска в нови преживявания и разширява границите на своето творчество и духовност. Потенциален риск за авантюриста е това, че непрестанното търсене на новото може да е за сметка на майсторството и затова се стреми да съчетава откривателството с отдаденост. И за финал един въпрос за размисъл. Какъв творчески риск си готов да опиташ днес? В следващото видео ще говоря за архетипа на архитекта. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!